Събитието на България Лонци беше едно начало на едно много интересно пътешествие за мен. Върнах се в България миналата година и присъствах на едно от кариерните събития на България Лонци в София. Там се запознах с моята менеджерка в РИР, с която имахме много интересен разговор и се получиха се нещата много естествено. Почти 10 години живеем със семейството ми в Германия, Мюнхен. Голямото ни желание на семейството ни беше да се върнем в България, да може големия ни син да започне първи клас в България. От почти 10 години съм в Англия, живях в Лондон, като наскоро се прибрах вече в България. Следя платформата България Лонци от самото и създаване, още от началото, като отидох на едно от събитията, което наскоро имахте в Лондон. След като премина събитието, разгледах платформата и там открих всъщност сегашната си позиция и много скоро ще започна работа там. На събитието България Лонци в Мюнхен откри възможността да продължа работата си в Lidl, но вече в България. Реших, че искам да отида на събитието на България Лонци в София и да се запозная с работодатели и с други хора като мен, които са се завърнали от чужбина. За мен беше изключително важно да намеря начин да остана тук, защото усещах нещо като дълг към своята държава. Мечтата ми беше да помогна на хора като мен да се завърнат и да допринесат нещо за развитието на държавата. Смятам, че кариерни събития като това на България Лонци са изключително полезни за младите хора, тъй като по този начин те могат да развият своите контакти, могат да се запознаят с много нови работодатели и могат да видят, че в България също има бизнес, бизнесът се развива. Със сигурност има смисъл от такива събития, защото на първо място те дават по-различна информация от тази, която виждаме обикновено в медия, в телевизия. Дадоха една много различна перспектива на България, която до момента не бях виждала директно идваща от такъв тип медия. Така че има смисъл да се отида на такива събития, има смисъл да се видите директно с работодателите, лице в лице, за да може да видите и кои всъщност са хората за компаниите в България и какво предлагат те.